Гледаме тази сутрин по BTV, където ромката Галина Илиева разказа за златния банкомат, разбираш ли, на който се е натъкнала. Ударам 400, на друг ден пак усилам. Да се удара на детето ти 300 лева. Си удара на детето. Да, ама той банкоматът пуска 400. Чуга, бе. Разбираш ли? Отивам пак на други ден си дърпа. И как човек да не си дърпва, след като банкомата е толкова щедър? От името на Калина теглят и хората от селото. И така всеки ден в продължение на месеци, общо 100 000 според полицията, преди банката да се усети. Ей, горкия банкомат, от толкова теглени ми е чудно, как не се аватлоплал. Се научи откъде идват тия пари? Почуна се как. И по време взе да се оплаша, ете. И тъй, взела, че се оплашила, ама чак след 90-та хилядарка. Сега, човек, всъщност не се знае дали Калина се е оплашила първа или банката, от която е теглила. Един ден обаче банкоматът глътнал вълшебната дебитна карта и приказката свършила. Калинка се оплакала, но от банката я отрязали. Не ли вчера отидах да си искам Тя не банкомата? стига, че Там една жена с дърпала пари червена, от чужда сметка, обясни ми, вика, от банкомата няма да ти дам. Тази чужди Калина май си пари, е престрастила вече се към оплакала. банкомата. Нищо чудно за тези 6 месеца да е станала банкоман. Не ли вчера отидах да си искам банкомата? Там една жена Да си с искам къса коса, банкомат. червена, обясни ми, вика, банкомат, вика, няма да ти дам. Нека чуем мнението и на майката на Няма да ти щастливката. дам. По телевизора от сутринта съм разбрала. По телевизора. Изобщо не знам за Калина какво става, какво не става. Тя е неграмотна. Тя не е дошла една стотинка да стегли от тези пари. Стотинки не, само стотачки. Тя не е дошла една стотинка да стегли от тези пари. По данни на полицията от октомври до март, семейството е изтеглило 95 600 лева. Мани. Те хора от висене пред банкомата не са имали време да ходят на работа, бе, Рачко. Ударам 400, на друг ден пак усилам. Да се удара на детето ти 300 лева. Да, ама той банкоматът пуска 400. Разбираш ли? Разбираш? Отивам пак на други ден си дърпа. И понеже собственичката на златния банкомат се казва Калина Илиева, не можем да не се сетим за онази Калина Илиева, която стана шеф на фонд земеделие с фалшива диплома. Рачко, да не би пък по някаква случайност по-тъмната Калина Илиева да е изтеглила парите на по-светлата? Абе, не знам, човек. Едно обаче е сигурно. И двете освоиха доста пари за кратко време. Отиваме в 7 авеню на TV7. За моден съвет се допитваме лично до портокаловото момиче от женския пазар. Аз водя модната рубрика на TV7. Виждаш ли колко ти? Ето, виж. Ама не те гледам да си много модерна. Ама чантата не ти подхожа на... Така, изложихте се пред чужденците. Може ли да не сложите аксесуарите за портокали? Ама чантата не ти подхожа на... Модната водеща на TV7 обаче реши да поиска обяснение и беше съсипана от острата критика на принцесата на цитрусите. Ама чакай сега, защо пък чантата да не ми подхожда на нищо? Кажи. Ама нито с батушите, нито с шапката. Добре, ние сега ще по-хубаво сме облечени. Розовата шапка. Тук мислиш ли, че някой на женския пазар мога аз да си намери една готина розова чанта? Ама не само розова чанта. Ма всичко розово може да всичко розово да си сложи. Рашки, ситиони, каквото ти харесва. Ситиони. Така са научили. Ако не са ти розови ситионите, все едно си без ситиони. Ма всичко розово може да всичко розово да си сложи. Рашки, ситиони, каквото ти харесва. Представяш си сега, ако имаме по едни рентгенови очила, какви неща може да видим? Ще бъда аз най-хубава. Ще бъда аз. Ромите от пловдивския квартал Столипиново се вдигнаха на протест заради мизерните условия, в които живеят. Хората от квартала се оплакват от тоновете боклуци, които само преди няколко месеца бяха изчистени старателно от общината. Кой ги хвърля тези боклуци? Ма то вятъра, различно. Има ли вятъра боклуци от всякъде? Вятъра ги хвърля. Ма то вятъра май само в ромските квартали духа. Кой ги хвърля тези боклуци? Ма то вятъра, различно. Има ли вятъра боклуци от всякъде тече боклуци? Абе, мани ги боклуците. От всякъде тече акъл в това Столипиново. Ние ще поведем от чистота хората да се чистят. Нали за това плащат? Точно така. За това плащаме ние. Дай да видим какво още ги тревожи братята роми. Имаме две контери, имаме зад тази блока. Контери. А за това блока контери, наймаме ли? Имаме две
контери имаме за тази блока. Цялата блок отива за 2 контери да палят блока там. Не знам кое ще бъде по-трудно. Да се изчисти Столипиново или да се разбере какво искаше да каже госпожата. Мария, ти ако това не можа да разбереш, какво ли ще вденеш от следващата ромска главоблъсканица по пробеге? Целият проблем беше сино и той къде изказва с нас да се тепа, нали, он е вътре тук и замахе никой не нализи. До тук разбрах само, че някакви коне са били взети на лизинг. Слушай внимателно и ще ти се изяснят нещата. Аз съм дома с баща му и съм му казал, трябва да върнем парите, защото това ми е войч от Кюстендил и той почна да ме напцува на деца. Ето тогава стана скандал и почнахме да се бием. Сложни за разгадаване са ромските души. Изреченията им са още по-сложни за разгадаване. Ами се бихме за една причина, слизам да гледам брат ми за какво се кара, дръпам брат ми, има време, двамата брат, един ми дръпал, от другия му ударя с бухалката, една тръба и за това трави почва да не пия. Аз купчето на Рубик ще наредя по-бързо, отколкото да разбера смисъла на това изречение. Еми се бихме за една причина, слизам да гледам брат ми за какво се кара, дръпам брат ми, има време, двамата брат, един ми дръпал, от другия му ударя с бухалката, една тръба. Че на момчета му трябват малко. Нямам, не желая да давам репортери. Не желая да давам репортери. Някой, който дава репортери. И за това преминаваме към ромското гето в Петрич. Имаме оплакване, че вие циганите крадеме. Що си инженерка? И перакорка да си, като ми няма що да да децата, като ми почерна децата, като няма що да да децата, ти крадам чантък. Рачков, предлагам да разбием това сложно изречение на по-прости. Ако това въобще е възможно. Имаме оплакване, че вие циганите крадеме. Да, това го разбрахме. Въпреки, че за миг се обърках, кои са ние и кои сме те. Що си инженерка? И перакорка да си... Перакорка. С помощта на Google преводача разбрахме, че... И перакорка да си... Перакорка е прокурорка. Що си инженерка? И перакорка да си... Няма що да да децата, ти крадам чантък. А останалата част, и да не я разбираме, ни се е случила поне веднъж живота. Ти крадам чантък. А сега да разберем кое е разтревожило най-много тази ромка. Колко пари ви дадоха на последните избори? Колко пари ви дадоха? Гласувай бутиш, за да ме 50 лева, накрая дадоха ти. Не вярвах, че някой... Първо да разберем, знаят ли избирателите как да гласуват? Знаете ли как трябва да попълните бюлетини? Да. С какво се зачерта? С химикал. Да, бе, с химикалта. Нема да сте бахшур. Знаете ли как трябва да попълните бюлетини? Да. С какво се зачерта? С химикал. Зелено беше. Зелено момче. Ще те лъжи. Нема се лъжем, пата. Ужас. Зелено беше. Зелено момче. Ще те лъжи. Синьо, да. Да видим как протече изборния ден и в Пловдивската шекермала. Застъпник пред избирателната секция обясни почти нулевата избирателна активност с желанието на ромите да поспят в неделя. Подготвени са хората, ама би трябвало да идват, ама още с такова такова. Ей, това е изборна активност. Хората се такова. Значи произвеждат бъдещи гласоподаватели. Би трябвало да идват, ама още с такова такова. Да чуем какво би ги мотивирало да отидат да гласуват. Обещават, че направят пътеките, обещават... Аптеката? Абе, не се ли казваше аптеката? Обещават, че направят пътеките, обещават... Ще направят улиците, асфалт, това, градинки, мрадинки. Най-вече мрадинки. Да има къде да играят чайвета, майвета. Мрадинки. От Чекермахала се пренасяме в Столипиново. Там гласоподавателите не знаят дали трябва да пуснат или да хвърлят бюлетината. Коя да хвърлям, кажи? Не знаеш коя да хвърляш. Така. Не знам къде да хвърлям. Хвърляй смело. Казана дума, хвърлен глас. Така. Не знам къде да хвърлям. Хвърляме поглед и на един застъпник. Сега съм като политически наблюдател, нищо не правя. Ама то била сладка работа да си като политически наблюдател. Сега съм като политически наблюдател, нищо не правя. Те две.
Репортерът Румен Пахов е на посещение в прочут Пловдивски квартал. Насреща му е кой? Аз съм за Брянка Сенова. За Брянка Сенова много ще говори, така че бързам и аз да кажа нещо преди това. Покажи, моля те, откъде пълнеш вода. Ето от тази туба камене става пълненето на вода. Един спука да, пият вода от пазето. Кладенеца на блока. Ти на кой те живееш? Аз петият, аз съм. 7 деца имам, мъжа ми затвор. За 4 години и половина. Мъжа ми затвор. Те деца, аз от кошевите ям. Не ми стига помощта. Вода откъде я ползваш? Водата взимам от тук, избито. Избито? Има гумно, има нищо, взимаме, пиеме, манджа правиме. Готваме, пиреме. Ток нямам, нищо нямам, господине. Бата, то складенец, златан, манджа прави, гумно прави, пране пере без накъсване. Направо жива водата и газа, брато. От тук вземеме вода, имаме малки деца, ходят във яслите, пълнихме вушки, нямаме вода. Да метеме вътре, да миеме. Плюс това, пълниме и бал. Пълниме вушки. Също и дървеници пълниме. Да питам, плащате ли вода? Не се плаща вода. Няма, те не плащате, да. Става въпрос, нека да има вода, ние ще го платим. Няма къде има вода, ще плащам водата. Само да има вода. Ало, ВК-то, хората пари ви дават, изпускате ценни клиенти, ей! Миризма идва, гумно, мирише Гумно. училище. Волни са, от те това нещо. Не искам и да питам как мирише в това училище. И как да мирише, бе, приятелю? Хубаво мирише. Няма да се очудя, ако има даже паралелка с разширено изучаване на аромати, миризми и друг вид такива... Уви, да беше само липсата на вода, този блок с мед да го намажеш. Тук няма парапет. Ако човек в нетрезво състояние слиза надолу... Да, бе, в нетрезво състояние. Не ми се вярва някой в този блок да пие. Не ги подценявай, Геро. Но тук няколко човека са паднали през последните години. Паднали? Пахов, внимай да не ни покажеш точно как. И е много, много опасно. Оп, тръж, Баков, да не се пахнеш в кладеница. Здравейте, шефе. Как си? Похотлив баничар. Поздрав от господаря на ефира, пак сме ни. Разбрахме, че хигиената не е добра в баничарното. Така чухме. Аз си казвам сега, обикаляй на 100 места, ако намериш като моето място чисто, аз ще режа от всякъде. Откъде? От всякъде. Ние сега ви водим една хубава инспекторка, ето я. Що така? Да. Стоянова. Искаме да извършим една проверка във вашия обект. Да, може. Почваме с удостоверението за регистрация. Искам системата за самоконтрол да представите, входящия контрол. Добре, само може да спира телевизора, не може да нямам право. Той телевизор е спря, ама камерата няма да спре. Няма. Докато не се спре, няма да докажа нищо. Ева, не може ли да заснема? Не може, аз имам с нея работа. Какво ще се окаже след проверка? Няма нищо, аз ще си докажа всичко, моля ви съм. Всичко си имам, ако имам тая жена, ще ми такова. Нямам с телевизора, нямам право да ви са там цигари, ето видяхме са. Пеще, пуши се тук. Не може да пуши. Ето пепелник как? Аз ще ги покажа, що да не ги покажа? Покажете ги, за да извършим проверка. Добре, вие защо твърдите, че давате подкуп? Петните името на институциите по този начин? Подкуп ли ви давам? Не, на инспекторите сте давали подкуп. От който сега се чуло? Да. Ти майтап ли са преди нашите? Не си прави майтап. Аз дойда. Сега ще на мене 100. Обаче аз давам мисля, разбираш ли? Заредно ли е така да петните името на институциите си? За кое е сега името? Ето, това са официална институция. За кое е сега? За кое? За това, че като идват инспектори, им давате... Аз давам подкуп. Да. Това е лъжа. Докажи ми го човека, дай ще ти целуна тогава. Айде сега целувайте, Влади Василев. Какво се оказа сега? Какво постанови проверката? Всичко готово, Фрете. Ще видим. Няма ли проблем? Няма. Перекеда там нямам. Нямате акт? Няма. Един филм гледали сте Черна котка, бялката рак? Не съм видял. Значи, ако сте го гледали, много приличате... Ама не, нямаш. Правилни документи имаш право. На един актьор много ми прилича от филма. Влади Василев има предвид Байрам Седърджан, който играе Матко Дестанов в Черна котка, бялката рак. Наистина прилича на него. Малко по-пълен, ама. Искам да ви
слуша, нали? Защо протестираме ние, момчетата? Протестираме. Добре, че Мартин Карбовски реши да поясни какво точно правят. Защото и аз не разбрах думата. Защо проституирате, обясняваш? Защо протестирате? Да. Какво правите? Проституирате или протестирате? Какво правите? Протестираме би. Още повече му объркат. Сега не знам, проституират ли, протестират ли или просто си простират. Протестираме би. Протестираме, бе. Така кажи, бе. Сега вече можем да продължим с интервюто. Тук излизаме да проститираме на това място, горе, където минават колици. Добре, аз не мога да разбера кой би искал да спи с теб. Не се засягай, ама... Много хора искат, който да спа с нали. Ти ма гледаш така сега вечерта, не мой да ме познаеш. Въобразявам се като жена. И добре си въобразяваш като жена, ама другите дали успяват да си въобразят това? Вечерта не мой да ме познаеш. Въобразявам се като жена. Аз познавам един, който се въобразява като дядо Коледа. Ама нека чуем причините на Симеон да се въобразява като жена. Гладостта така направил да сме долни. Кой направил така? Гладостта. Компилациите от думи не спират. Тази явно гладът и младостта вървят ръка за ръка. Гладостта така направил да сме долни. Кой направил така? Гладостта така направил да сме На долни. Симеон му се иска да запее песента «Гладостта си отива на...» Господин Танев, сега момента не е подходящ за песен. Къде си научил тези обноски? Моля? Имаш обноски? Има. Къде си ги научил? Защо съм израснала пред хората? Как пред хората? Пред хора. Пред същества съм израснала. Пак добре, че не казва, че е израснал при съществителни. Общувах. С българи съм общувал. Имам приятели българи добри. Вие сте ми нови. Които са ми направили голям жест, голямо уважение. И ме уважават си още. Има си много такива елементарни неща, нали? Как да се държи човек. И зато и знам български, и знам да говоря нормално за себе си. На това му се вика да знаеш български. Протестирвам и ви. Въобразявам се като жена. Гладостта така направил да сме долу. Те да станат депутати, ти какъв искаш да станеш? Аз искам да стана шофьор. Шофьор на какво? На кола. Какво ще караш тази кола? Кото има. Хора, момичета. Желязо. Ще кандидатстваш за да те приемат да изкараш курсове. По шофьорска книжка, обаче грамотен съм. Не знам да чета, да пиша. Грамотен си? Да. Не грамотен. Неграмотен. А в кубици течен парафин. Аз си го слагах парафинчето. С индичка, подкожно, всяко му се радувах, става като главата е на Тодор Живков. Оле, момче, като главата на Тодор